Здравейте, приятели! Днес ще говорим за иранските експортни фурми от марката Parsa Food, продукт с най-добро качество, който отговаря на международните стандарти и се изнася по целия свят. Защо да изберете фурмите на Parsa Food? Високо качество, свежи, вкусни и 100% натурални фурми. Възможност за сортиране, избор на размер, цвят и качество според желанието на клиента. Разнообразни опаковки, от насипни опаковки до луксозни експортни опаковки. Професионален транспорт, доставка в стандартни контейнери, които запазват свежестта на продукта. Сигурно плащане, надеждни методи на плащане за купувачи на едро. Пълна експортна документация. Нашите търговски документи включват търговска фактура, Commercial Invoice, опаковъчен лист, Packing лист, сертификат за произход, Certificate of Origin, товарителница, Bill of Lading, експортен лиценз, Export License, транспортна застраховка, Insurance, по желание на клиента, инспекционен сертификат, Inspection Certificate.